Добре дошли в канала на Headhunters Barbershop. Тук ще ви показваме трикове и малки тайни за това как да поддържате вашата коса и брада в изрядна форма. Здравейте! Аз съм Мирко и съм барбер в Headhunters Barbershop. Ние ще ви представим поредица от серии как правилно да се грижите за вашата коса и брада, което включва не само ползването на шампуан и гел за коса. Също така ще ви обясним как правилно да изберете, използвате и нанасяте продуктите за брада и коса. Всеки от нас посещава ежемесечно фризьор или барбер, но крайният резултат е един и същ. Вие ще се тръгате с прическа. По-важният въпрос обаче е как след това ще поддържате ежедневно вашата прическа, без да ви отнема много време, естествено. В това видео ще ви покажем как за няколко минути да стилизирате вашата коса и прическата да ви бъде страхотна. Първата стъпка естествено е чистата коса. След като сте измили косата с шампуан, след това подсушете с кърпа. След като сте подсушили с кърпа, използвайте сешуар и четки или през пръсти. Казвам задължително ползване на сешуар, за да придадете желаната форма. Започвате с сушенето с сешуара от врата, както постепенно се изкачвате нагоре към темето и слепоочията. Сушите по посока растежа на косата. Бретоната и останалата част на косата се сушат нагоре. След това следва ползването на стилизиращ продукт за коса, който правилно се нанася на върха на прасите, нанасяйки продукта на косата. След това нанесете на самата коса, следвайки вече придадената форма на готовата прическа. Нанесете малко продукт на бретона и разнесете по горната част и темето и зоната на слепоочието, следвайки растежа на косата. В задната част на главата всичко се издръпва назад, надолу и се предърпва към центъра на задната част на главата. С това прическата приключи. Надявам се да не съм ви затруднил с това, че съм следвал натуралния растеж на косата. Тази прическа ще ви отнеме няколко минути сутрин, което е приемливо за забързато ни ежедневие. С това видео сложихме началото на поредица видеа от Headhunters Barbershop. Следете нашия влог, натиснете бутонът лайк и посещавайте нашия барбершоп. Надявам се първата поредица да е била интересна и полезна. Очаквайте до скоро нови видеа. До скоро!